Здравейте! Отново е петък и отново сме с темата водород в нашия подкаст за водорода. В студиото днес с мен е изпълнителен директор на Фонда за енергийна ефективност, госпожа Люба Никифорова. Здравейте! Здравейте и много благодаря за поканата. Радвам се да споделим следващите минути и да си поговорим на тази интересна тема за всички ни. Благодаря. Интересно е, тъй като ви имате един много интересен такъв слоган, мога да кажа, в сайта, тъй като предполагам, че хората, които имат интерес към енергийната ефективност, са го отваряли, знаят, но ще ми интересува първо да кажете няколко думи за самата институция, обаче много ми хареса. Всъщност, пестената енергия е най-евтиният, най-чистият, сигурен източник на енергия. Точно така е. Нека да започнем така малко по-отдалеч за историята на Фонда за енергийна ефективност. Той е създаден преди повече от 20 години по проект на Световната банка, Глобалния екологичен фонд дарява ресурс всъщност във връзка с ангажименти поети заради затварянето на двата блока на АЕЦ Козлодуй, в връзка с предприсъединителните преговори на България в Европейския съюз. Така или иначе този ресурс, който Глобалният екологичен фонд дава на България, се допълва с допълни средства публични държавен български ресурс и още едно дарение от страна на иското правителство и всъщност формира уставния капитал, първоначалния, ще го нарека най-точно капитал на Българския фонд за енергийна ефективност, който заработва в началото на 2005 година и е всъщност към онзи момент единствения специализиран инструмент за финансиране на проекти за енергийна ефективност. И тук ще така направя връзката към въпроса. Ще си позволя на ти да си говорим, тъй като се познаваме преди това. Всъщност енергийната ефективност е изключително хитър, така ще го кажа, умен метод за намаляване на разходите за електрическа или въобще за всякакъв вид енергия, тъй като всъщност това, което се случва е, че с така имплементирането на мерки за енергийна ефективност, дали в домове, т.е. дали при крайните потребители, така при крайните консуматори в домакинствата, дали в едни средни предприятия, дали в индустриални големи процеси, в енергоемката индустрия, всъщност това, което се случва е, че просто същите процеси или същите нужди след въвеждането на тези мерки за енергийна ефективност просто се покриват с по-малко енергия, което автоматично намалява разходите. И тук идва всъщност най-така хито, пак ще го нарека нещо, а именно, че от една инвестиция в подобни мерки се възвръща от спестените разходи за енергия. Тоест, в един момент, ако приемем, че подмяната, ще дам най-лесните примери, подмяната на дограмата или една топлоизолация на една жилищна сграда всъщност струва някакъв определен ресурс, трябва да бъде инвестиран, то в рамките на няколко години, и те наистина не са много, инвестицията в прилагането на тези мерки се възвръща от спестения ресурс за всъщност сметки за електрическа и топлинна енергия. Ти много хубаво каза, това инвестиция не е разход. Тоест хората трябва да разберат, че това е инвестиция. Точно така. Аз дори не съзнах, така го нареках. Но то е инвестиция. То е инвестиция в по-малки сметки. А хубавото е, че като минат едни 7-8, дори нека за 10 години, да даваме така, как да кажа, по-консервативно, то тези мерки остават. Тоест в един момент оттам нататък инвестицията се е изплатила, всъщност спестения разход продължава да бъде актуален. Така, да се върна малко на общата тема. Създаването на Фонда за енергийна ефективност започва в онези години доста активно. Аз бях част от неговия екип още 2005 година. Това беше общо взето в моя личен професионален път. Първата ми работа. Бях маркетинг координатор и пътувах нагоре-надолу из България да популяризирам всъщност фонда. И тогава клиенти ставаха общини, правили сме енергийна ефективност в детски градини, в публични
публични сгради, нали, малки, средни предприятия. Общо взето имаше тази широк спектър от клиенти и няколко години след това България влезе в Европейския съюз и с влизането ни в Европейския съюз се появиха грантовите схеми. Всички се търсят. Точно така. В един момент, естествено, значи това е същото като с енергията. Нали? Най-ефтината енергия е стената енергия. Най-ефтините пари са подарените пари. Точно. Абсолютно същата логика и разбира се, ние като така нов член на Европейския съюз, всички знаем и помним тези години, имахме достъп до доста сериозен финансов ресурс, включително и в сферата на енергийната ефективност, в резултат на което фонда малко или много се превърна в един нишов инструмент, бих казала, по-скоро за юридически лица с неясен статут, които не отговарят на критерии на отделните програми, европейски програми. Дали ще са, примерно, болници, които са с смес. Така, както и да няма нужда да влиза в детайли, но така или иначе за известен период от време, покрай така идващия финансов ресурс по европейските програми, фонда стана нишов. Но това, което случва в момента и което всъщност така или иначе предстоите първа да се случи, или поне аз лично виждам като потенциал за развитие на този фонд, е, че, както всички знаем, преминаваме все повече и повече от грантови инструменти за европейско финансиране към, би го нарекла, кофинансиране. Тоест, всъщност, смесен тип, да речем, намаляване на чисто грантовия процент, ако не е тотално премахнат, според мен, в обозрим период от време, и всъщност намесата на дългови инструменти по някакъв начин на частен ресурс, на гарантиране, т.е. как се нарича, да не говоря с англицизми, не ми се иска, така, по-комбинирани всъщност схеми за финансиране. И тук отново считам, че за енергийна ефективност ще изиграе своята роля. Сега важно е да кажем на нашите зрители, че има още преди години взето решение на Министерски съвет, Българския фонд за енергийна ефективност и възобновяеми източници, както се казва, тъй като тук пропуснах една важна фаза, в момента, в който възобновяемата енергия влезе в нашето законодателство, приложението на целевото финансиране на фонда започна, освен за енергийна ефективност, да бъде приложимо и за проекти за възобновяема енергия за собствени нужди. Тоест, класическите покривни инсталации за покриване на собственото потребление, пак дали на домакинства, дали на малки предприятия. Да се връщам на факта, че има решение на Министерски съвет за трансформиране на българския енергийна ефективност и възобновяеми източници в тъй наречения Национален декарбонизационен фонд. Това е много важно. Предполагам, че знаете, или поне съм сигурна, че известна част от хората, които ни гледат, знаят, че това е една от мерките, които са заложени за възстановяване и устойчивост и всъщност задължителна форма за втория транш. Сега всички знаем, че втория транш по плана за възстановяване закъснява и че имаме не само тази, а и доста други неизпълнени реформи, но така или иначе това, което предстои да се случва, не само заради плана за възстановяване и устойчивост, вярвам, а и зато като тенденция, е формирането на един, мисля, че декарбонизационен фонд е добро наименование, който бъде по-широк обхватен и всъщност да бъде нещо, като си го представям аз, холдингов инструмент или хъб, или както имаме да го наричаме по-модерно му, който малко или много да бъде гара разпределена за различните финансови ресурси, които влизат по различни канали, в частност различни европейски фондове и тяхното структуриране
структуриране за различните нужди, които има в сферата на енергийната ефективност в България, те първа ще има. И сега, нали, няма как да не започна с, нали, най-наболяла, може би, тема, именно енергийната ефективност в многофамилните жилищни сгради. Тя беше и тема тук в миналата година. Знаем ски, или може би не знаем, но ще споделя съвсем накратко, че реално от всички инвестиран ресурс и опити по различните в последните 10 плюс години програми за енергийна ефективност в многофамилните жилищни сгради, всъщност изключително малък процент, 10, не съм сигурна в момента и не искам да казвам погрешна цифра, но е драстично под 10, е всъщност процента на сградите, в които реално погледнато са приложени нужните мерки. Тоест потенциала и нуждата, нужда е огромна, още повече като се има предвид, колкото и да се отлага либерализацията на електроенергийния пазар за битовите потребители и колкото и да се търсят социални някакви мерки за крос-субсидиране под или друга форма, това неминуемо предстои, в резултат на което всички ние, един от нас като краен потребител, ще трябва да започне да носи тези разходи. Разбира се, тук се отваря темата за енергийно бедните, за енергийно уязвимите, това са социални услуги, тях ще ги има. Естествено, но това не променя факта, че седи огромна част от българското население, което не е енергийно бедно и енергийно уязвимо, или понадяваме да е огромна част. Така, но за да бъде огромна част е изключително важно експедитивно да се направят съответните мерки за енергийна ефективност, инвестиции, пак ще го нарека в енергийна ефективност, които изискват ресурс, но във всъщност, и ето тук идва защо не може това да бъде грантов ресурс. Просто размера на този 100% грантов ресурс, който трябва да бъде осигурен, отива в многомилиардно измерение и е абсолютно непостижимо да бъде носен не само от българския, а от всеки един държавен бюджет. В резултат на което има инструменти, които позволяват с известна част съфинансиране, естествено публично, да се допълва финансиране, да го наречем, да се допълва с частен ресурс през банките, които да бъдат естествено да получават държавни гаранции, за да могат, т.е. публичният ресурс за мен трябва да покрива някаква част от разхода за... Като ангажимент на държавата, че това е политика. Точно така. Плюс да гарантира допълнително частния ресурс, който съответно в този момент да се включи по-активно, за да могат тези неща по-кратък период от време, по-широкохватно да бъдат приложени. Ти правилно каза, всъщност крайно време е гражданите да осъзнаят, че са граждани. Те не са поданици, т.е. не се молиме да очакваме някой да ни подарява нещо, ние като граждани имаме права и задължения. И когато имаш съответен актив, имот, точно така, ти трябва да си грижиш за него. Никой не ти е цената поради някакви обективни, субективни причини има промяна нагоре-надолу. Ако искаш да имаш устойчиво енергия, ти трябва да се погрижиш. За да се прижиш, ти трябва да вложиш нещо. Ти това много хубаво, което го казва, това е инвестиция. Добре, целевата група на фонда в каква посока е? По-скоро многофамилни, частни или малък и среден бизнес? Ти ми задаваш въпрос, на който всъщност все още не си е отговорила. То дори не мога да назова конкретно министерство. Не сме си отговорили или по-скоро българска държавна администрация не си отговорила, тъй като енергийната ефективност е всъщност една тематика, която засяга няколко аспекта и в нашата управленска действителност съответно няколко министерства. Това е веднъж, разбира се, Министерство на енергетиката. Това е втори път заради въпроса на енергийната бедност и изобщо не искам да го подценявам. Едно социално министерство. Това е МРРБ със сигурност, тъй като този сграден фонд е под него. Това е още веднъж едно министерство на околната среда и водите и евентуално едно Министерство на иновациите, което през него също минава определен европейски
ресурс. Значи, плюс имаме Агенция за енергийна ефективност и устойчиво развитие. В моментното управление на фонд енергийна ефективност в управителния съвет, който е формиран въз основа на закона на енергийната ефективност, има 11 члена и са представени във всъщностите тези институции. В фонда за декарбонизация, или поне така е заложено в представените от Министерство на енергетиката още миналата година потенциални промени в фонда за енергийната ефективност, които не са разглеждани до този момент, тъй като имахме политическа нестабилност, какви ли не неща се случваха, но не и тези. Има намаляване на общия брой членове на управителния съвет и трябва да кажа, че 11 са много. Това не е оперативен орган за взимане на решения, но така или иначе отново е заложено да бъдат представени всички тези министерства и за мен това е правилно. Така, но да се върна на въпроса ти. Понеже има това много намесени, заинтересовани страни, всъщност все още за мен поне няма напълно ясна визия този декарбонизационен фонд, къде точно ще бъде структуриран. Има на Европейската инвестиционна банка заедно с експертен екип български ако не се лъжа, на МРРБ или Министерски съвет, не съм сигурна да не кажа нещо неправилно, възложено изследване, което предлага различни варианти за този декарбонизационен фонд. Дали да бъде под Министерски съвет, дали под някаква шапка на министерство. Така или иначе, в момента, по който върви Министерство на енергетиката, под чиято шапка е ФЕВИ, и логиката е, че ако ФЕВИ ще се трансформира, то пак е под Министерство на енергетиката, това да бъде декарбонизационния фонд да бъде насочен към енергийна ефективност в сградния фонд. Сградния фонд означавало веднъж жилищните сгради, втори път обаче имаме сграден фонд публичен и трети път имаме сграден фонд, включително и в предприятията. Точно така. Сега, по-широката шапка, и това е гледаното от Европейската инвестиционна банка, е да има и индустрия, т.е. да има енергийна активност в многофамилни жилищни сгради. Секторно, точно. Да има мобилност, включително. Тоест всичките, което е изключително мащабно нещо. И сега, понеже си говорим за много мащабно нещо и си говорим съответно за голям ресурс, е въпрос в момента и вярвам, че с съставеното ново правителство и с така регулярния министър на енергетиката, редовен е думата, извинявам се, който имаме сега след доста дълъг период, това е нещо, което ще бъде отново поставено и разгледано из основи и ще продължим вече с някакви конкретни стъпки по пътя на тази трансформация. Благодаря ти. Поне много хубаво каза, втората част от фонда е възобновяемите източници. Мисля, как, примерно, аз съм предприятие, искам да си сложа фотоволтаици с съответните там инвертори и така нататък. Идвам и кандидатствам при вас или в смисъл, искам малко да го... Сега, тук е много важно как функционира практически. Предимствата на фонда за енергийна ефективност. Значи, тук е много важно да подчертаем, че си говорим за кредитиране, т.е. говорим си за заемен ресурс, който обаче има следните предимства спрямо една търговска банка. Той е целеви и съответно ние предоставяме точно в предварителната фаза всъщност компетенция. Компетенция от гледна точка на инженерингова и финансова услуга. Тоест всъщност нашия екип още предварително, когато дойдете при нас на една среща и чуе вашата идея, ще ви помогне и ще ви насочи какви са следващите стъпки, които трябва да бъдат направени и какви са възможностите за структуриране на това финансиране за конкретния ви проект. Изисква се, когато говорим за енергийна ефективност, енергийно обследване, значи представете си го малко като отиване в финансова институция. Тоест не малко, то си е финансова, т.е. финансираща институция. Не е кой знае колко лекотен пакета, но нещото от документи, които ще трябва да ни донесе, имам предвид. Но нещото, което е голямо предимство, смея да твърда спрямо търговски банки,
е всъщност, че първо няма никакви допълнителни такси. Тоест, нещата са такива каквито са. Лихвените проценти са подпазарни, смея да твърда, но оттам нататък тази лихва се фиксира. Тоест, всичките рискове допълнителни, които една търговска банка в периода на кредита би донесла със себе си за евентуално предоговаряне на лихвени проценти, плаващи и така нататък, са абсолютно изключени. И другото предимство е, че след третата година няма такса пресрочно погасяване. Тоест, ако този проект в някакъв бърз период от време или вашия там на предприятието, или личен паричен поток се промени, този ресурс се възвръща при нас и всъщност може да бъде отпуснат за следващ проект. И сега тук нещо, с което бих се похвалила, е, че се похваля от името на моите предшественици, защото аз казах, че била в фонда в неговото начало, но всъщност след това 18 години съм работила съвсем други неща някъде така от най-различни гледни точки в сферата на енергетиката и се завърнах на мястото на изпълнителния директор преди една година. Но това, което всъщност екипа на фонда е успял за тези 20 години да направи, да завърти този ресурс 3 пъти и половина. Това е страхотно. А ресурса не е чак толкова малък. Тоест, истината е, че за мен това е един наистина полезен научен урок и съвсем правилно Министерство на енергетиката се е насочило да фане този работещ инструмент. Това е публично-частно партньорство, правено от 2004 година, което е сработило. Публично-частно партньорство, може би да поясна. Аз казах, че управителният съвет в са представени всичките съответно институции от публичния сектор, но оперативното ръководство фонда се случва от избран с тръжна процедура консорциум. В случая консорциум, който всъщност още 2004 година е формиран с цел да кандидатства по тази тръжна процедура, направена тогава с помощта на Световната банка, който консорциум всъщност се състои от 3 дружества, които до днешен консорциум управлява ФЕВИ. Тези дружества са от една страна Елана, която са финансовия ноу-хау, т.е. те са отговорни за финансовата част на целия процес. Енефект, които внасят технически ноу-хау, т.е. там е целият инженерен ноу-хау по енергийната ефективност, който естествено е базов. И един международен партньор, канадското дружество Еконолер. Още към онзи момент има международния ноу-хау за структуриране на подобни фондове от други места по света. И този консорциум печели тръжната процедура на Световната банка и по стечение на обстоятелство ден днешен управлява този фонд. Естествено, сега със създаването на декарбонизационен, вдигането на мащаби и така нататък, предстои да се прави нов конкурс. Това е повече от ясно, но идеята, че полезното, което може да бъде взето, е веднъж начинът, по който е профункционирал в тези 20 години механизма за публично-частно партньорство. Точно така. И вторият факта, че един револвиращ фонд всъщност позволява завъртането многократно на един ресурс. И сега, като си говорим за модерни финансови инструменти всъщност, с един много по-малък или с допълнен по някакъв начин прямо възможностите на европейските потоци, които ще тъкат в тази сфера, публичен ресурс и въвличането на частния сектор в финансирането на енергийната ефективност, именно гарантирайки пак с публичния ресурс, ние наистина имаме реаличен шанс да направим енергийна ефективност в обозрим период от време. Да, просто трябва да общи по-проактивно. За това ги говорим. Да, благодаря. Добре, по темата възобновявам източници. Лекичка искам да сложим, понеже подкаста ни е водород. Водорода. Кажеш няколко интереси темата ФЕВИ, възобновяема енергия, водород. Сега ще трябва да си изкрива душата, за да кажа, че сме финансирали в ФЕВИ водороден проект. Но пък по темата водород, първо мога така в лично експертно качество да кажа, че аз така следа какво се случва в България и в Европа по темата водород. И така, вярвам и съм от тези експерти, които продължават да вярват, че в водорода и в тази технология има много хляб. Знаете, предполагам, или
така ще споделя накратко, че в мандата на последната Европейска комисия имаше изключително положителна настойка към развитието на водородната технология в Европа и доста така смело делегиране на финансов ресурс в тази посока. В момента, за да сме обективни, при втората комисия в Ван дер Лайен, нещата не седат точно така. Но това не променя факта, че водорода продължава да седи високо на европейския дневен ред. Може би просто така по-трезво, по-осъзнато се гледа на него като технология и на реалните възможности за неговото приложение. Сега в момента по стечение на обстоятелствата се явявам ментор на различни европейски стартъпи с различни водородни технологии и мога от първа ръка да кажа, че в Европейския съюз тази тема седи на дневен ред, работи се и има много интересни първа технологични възможности как водорода да влезе в различните си потенциални приложения, а те никак не са малко, както станаме и в първия епизод на подкаста. Сега аз смея да говоря само за тези в енергийната сфера и то така до някъде. Те никак не са малко. Те никак не са малко, точно така. Едната компания, която в момента съветваме, всъщност работи върху самолетно гориво на база водород. Друго е много интересна идея, поне така по моето разбиране, са как да ги наречем на български динамични електролизьори. Те не са динамични, ами са флексибъл. Аз те разбирам какво да, ама нека ни разберат всички, които биха... И сега тук може би първо да вметна, че говорим за европейски технологии, всъщност е важно да каже, че имаме българска технология, български електролизьори, които се произвеждат, които са изключително успешни, с много добри параметри и тепърва, според мен, имат изключително много потенциал за развитие само на нашия и на целия европейски пазар. Тоест, да не си мислите, че ние не участваме в технологичното развитие на тези неща. Но второто, което искам да кажа е, че за мен бъдещето на водорода е осмислянето на възможността чрез него всъщност да се малко или много думата е нещо между балансират и съхранява електрическа енергия, което да допринася всъщност за управлението на цялостната електроенергийна система. Тоест, всъщност в един момент, може би, ще се опитам по-елементарно да го обясня, но просто там виждам най-много хляб и то икономически обоснован хляб, тъй като проблема в крайна сметка с водорода и към ден днешен или с производството на водород е неговата себестойност и както всички чудесно знаем, ако няма икономическа логика в едни, колкото и те да бъдат подпомагани в първоначална фаза, за да се развият, в един момент трябва да стигнат съответната фаза на устойчивост, за да могат. Мисълта ми е, че всъщност огромна част от себестойността на водорода е всъщност цената на електрическата енергия, която е вложена в неговото производство, реално погледнато. И сега тук седи естествено голямата европейска тема зелен водород. Има в момента новини съвсем отскоро, че ще има възможност поне в някакъв преходен етап да се приема за нисковъглероден водород и този произведен от атомна енергия. Почнаха да стават нещата една идея по-трезви. Но това, което аз виждам като потенциал е всъщност моментите, в които има свръхпроизводство на възобновяема енергия, тъй като всъщност, знаете, всички сме чували, че в едно северно море, като духне по-сериозно вятъра и цените на електрическата енергия стават отрицателни, защото има свръхпредлагане. Вместо да стават отрицателни цените, точно в тези всичките часове може този допълнителен зелен ток да бъде ползван с въпросните динамични електролизьори, ги бедох аз, за производство на зелен водород. Същото важи и с пиковите часове на фотоволтаичната енергия, каквато вече виждаме на нашата
електроенергийна борса, че има моменти, в които като лятото силно грее на слънцето и всички фотоволтаици работят, в един момент има свръхпроизводство. Това са моментите, в които всъщност може да се произвежда ефтин зелен водород. И вярвам, че то едно на ръка, че ходи до продукта зелен водород, който има повече от достатъчно потребители за него, тъй като естествено всички работим в рамката на тъй нареченото ESG и това са и зеленяването на индустрията и въобще на производствените ни процеси в Европа е нещо, което продължи да съществува и е правилно, по-моему, да продължи да съществува, ако искаме да оставим така сравнително функционираща планета на децата си. Но това цялото нещо трябва да се случва в рамките на една икономическа логика. Защото просто няма как да функционира иначе. Мисълта ми е, че освен продукта зелен водород, всъщност може тази динамична технология за производство на водород да бъде ползвана и като балансьор на електроенергийната система, като се носи го представете допълнителни батерии. Да, водородни батерии. Тут много правилно го каза. Мисля, че отрезвяват много правилно. Точно така, мисля, че бизнесът тръгна като беше ерата на еуфорията, нали? Сега има това отрезняване, което е полезно. Всяка една технология, наричат го value of depth. Всяка една технология минава през простия период. Тук имаме съвпадане с всякакъв вид външни геополитически фактори и така нататък. Но има прекалено много изключително, аз опитах доколкото е възможно да ги така направя проследими за общата публика, елементаризирани аргументи, защо в това нещо има логика и съответно защо ще продължи да се случва. Да, абсолютно. Тук точно вече идваме в експертния разговор, в прагматичния разговор. Защото преди това беше еуфорията. Точно така. Точно момента така. И супер, зарезваме всичко, само водород. После се оказа, че не е толкова лесно да го добиеме, не е лесно да го запазим, не е лесно да го транспортираме. Да го транспортираме, пък да го произвеждаме, пък да го връщаме обратно в електрическа енергия, да има загуби. Това е по същия начин. Сега, за мен водорода още един аргумент е много ключов елемент и в децентрализацията на електроенергийната система. Тъй като всъщност аз изобщо съм привърженик на децентрализацията, тъй като си представете, че като има прекалено централизирано производство, т.е. атомна централа, няколко теца и така нататък, всичкото това нещо, за да бъде закарано до потребителя. Завалява сняг и за нова година няма... Така. Това изобщо не искам да го коментирам, как ни направиха безплатен маркетинг, тази зима. Не ни направиха, природата ни направи, защото всъщност седяха голяма част от нашите сънародници без ток дни наред, не чак толкова отдалечени места, точно така. Но и освен това има, за да се произведеният ток качи на съответното напрежение, пренесе до потребителя, свали на съответното напрежение обратно, за да бъде ползван, има изключително сериозни загуби. И всъщност, когато производството се случва в близост, сравнителна близост до консуматора, цялото това нещо, тази неефективност отпада от играта. И веригата на доставки е различна. Но хората не осъзнават, че това също е много хубава тема и може би ще си говорим и друг път ще ми бъде приятно. Но всъщност тази децентрализация, освен че оптимизация за целият процес, става и по-евтина. Точно така. Защото тази загуба... Точно, ние плащаме. Ама разбира се, че истината за едно нещо трябва да сме наясни, драги зрители, сметката винаги накрая плащаме ние. Всички ние. Това е. И ако щете и забавените мерки за енергийна ефективност. Въобще цялото разсъждение сега да не се мина, защото евентуално ще дойде безплатно саниране. Значи, в крайна сметка, всяка една следваща зима, в която вие плащате по-високите сметки за електрическа енергия, ето там е истинското минаване. Така. Хората трябва да мислят, че ще дойде този момент, защото да почва по-прагматично да мисли. То по-скоро бизнесът трябва да го постави, защото и бизнесът беше подведен по тази грандова схема. Верно е това. И сега вече видяхме, че и там грандовата схема вече намалява, вече има съфинансиране 30, 50, 70% и хората вече в един момент си казват дали да кандидатствам по една програма, която ще ми отнеме 6, 9, 12 месеца и може да не ме одобрят, или по-добре да съм пред
фонд или банка. Да. Трябва да споделя, че има точно така разсъждаващи клиенти в момента, идващи при нас. И в един момент, нали, тук седи предимство спрямо, защото това са едни бизнеси, те си имат естествено обслужващи банки, с които си работят. И въпреки това обаче, тук играят тия два аргумента, които изтъкнах. Веднъж възможността за предсрочно погасяване и втори път, нали, без допълнителен разход, и втори път все пак лихвените проценти, които... А и вие сте целеви фонд. Точно така. Защото при една банка търговска ти отиваш, обясняваш, още повече повкараш темата вода, там няма кой експерт да те разбере и ти просто идеята ти умира в зародиш. Сега, аз вярвам, значи, за да може по-широко обхватно в контекста на един декарбонизационен фонд да се случи това финансиране, то естествено ще трябва да ми през търговските банки. Но вярвам, че съответно те ще намерят вариантите да се здобият с нужния експертен потенциал или да ползват, тъй като експертния потенциал го има под формата на консултантска услуга, за да могат тези неща да се случат сравнително бързо, защото просто истината е, че в конкретния случай времето е пари. Точно така. Времето е пари и енергията, просто тя е по-евтина, няма как да стане и съответно колкото по-малко от нея, да се върнем на началото на разговора, имаме нужда да ползваме, за да постигаме съответните си от една страна, дали ще е осветеност и жилищен комфорт, или от друга страна произведен продукт, или предвижване в пространството, като си говорим за мобилност на хора, стоки, то толкова по-добре. Не, тя е цената, дори ти правилно казваш. Значи, дори цената на енергията да намалее, нашите нужди от енергия се увеличават и всъщност едното регулира другото. Всъщност... Ами сега, тук една последна тема ще ти позволя да намесиш. Ти кога, нали, си говорим следващ път, нали. И това е, че тепърва с този изкуствен интелект, който все по-сериозно, нали, няма какво да си говорим, той е вече част от всичко, което правим и тепърва ще бъде част. Там има един... Не съм виждала, понеже наистина в последните 20 години ежедневно се занимавам с тази тематика. Значи до преди година и половина във всичките разчети за електропотребление в бъдеще, не говоря разчети, нали, на българско ниво, говоря за сериозни компании, които се занимават с дейта ресърч и пишат доклади и така нататък, не се беше появил огромния допълнителен сектор и съответно нужда от електрическа енергия за изкуствения интелект. Да. А ние без него няма как да функционираме. Няма как да функционираме. Не случайно, нали, новата тема е как до атомните централи Франция къде да се ситуира. Сега почнахме, нали, включително и в българския контекст, и тук трябва да поздравя нашия нов министър на енергетиката, който много бързо реагира на тази тема и започна да говори за роудшоу и за предлагане на потенциални инвеститори да се правите центрове до АЕЦ Козлодуй, което отново потвърждава това, което си говорихме, че колкото по-близо е потребителя до производителя, толкова повече се намаляват. Нали, това е пак вид децентрализация. Обаче, понеже Козлодуя си е Козлодуй и той е там и няма как да бъде преместен, съответно потребителя да отиде при него. Но тъй като нашите предприятия, домове и къщи, те са там, където са, логиката е съответното производство на енергия да бъде при тях. Да, и тук е, че идва и модулните ядрени централи. Точно. Те не е случайно. Всичко е една голяма матрица, която си върви в своя път. Ние като граждани, пак казвам, обществото трябва да проумее, че трябва да е проактивно и да търси варианти, защото бъдещето всъщност е сега. Не е някога неопределено, то е сега. И както ти каза, ако се забавиме със своите решения, поради някакви намерения, очаквания... Тя чисто човешко качество или недостатък, инертността. Да. Тя не е... Просто сме хора. Да. Просто сме хора и умеем да намираме причини да отлагаме дадени неща. Въпросът е, че трябва да си дадем сметка, че всъщност времето за отлагане е намалява. Е отминало, бих казала. Да. Добре, аз ти благодаря. Наистина, ако така ми разрешиш още сега да си запазим правото да те поканим още веднъж. С най-голямо удоволствие. И искаме да разширим, нали, подкастите и разговора, тъй като за нас, ти го каза, водородът е част
от тази енергийна промяна. Така не ще се говори за енергиен преход. Това е процес. Нали? Това не е нещо, което днес ще превключиме на друг канал и ще го... Това е време, затова ще трябва и експерти, ще трябват институции, ще трябват политики, нали, са местни, национални, наднационални, нали, говорим Европейския съюз, които да допринесат нашето общество да живее по-целесообразно. Защото иначе всичките други неща, които си говорим, е за и против. Нали? Ние много лесно играем, нали, ЦСКА и Левски, но всъщност това губиме ние. Тук ще си позволя, ако искаш и така да приключим. Значи това противопоставяне, което го усещам и в нашата енергетика малко или много, седи конвенционалната енергетика срещу, да я наречеме, алтернативната възобновяема или както искаме да я наричаме. Значи тези неща работят ръка за ръка. И именно това единствения начин е един плавен, обмислен преход. Няма как да функционира не само българската и всяка една икономика и базова индустрия без базови производители на електрическа енергия. Няма как да се състои децентрализацията и ползването на новите технологии, това за което говорихме, поевтиняването в крайна сметка на сметката на всеки един от нас без възобновяемите енергийни източници и новите технологии. Но това няма нужда да бъде повод за някакво разделение. Тези неща работят чудесно заедно и истината е, че водорода, да приключим. Може да ги обедини. Точно така. Водородът ги обединява направо. Много ти благодаря и се надявам скоро да направим следващия разговор. Благодаря и аз. Благодаря ви, уважаеми зрители. Надяваме се било интересно и да очакваме отново госпожа Никифорова в нашото студио, за да разговаряме наново на темите. Пак ще засегнем нашата любима тема водород. Благодаря и до скоро.